Минават годините, зимата сменя есента, пролетта сменя зимата, електричеството сменя фенерите, автомобилите сменят файтоните. Променят се моди, вкусове, критерии. Няма нищо вечно под слънцето. Но има един Вазов, вградил навеки сянката си в основите на една литература. Една литература тръгнала от свитъците на черноризец Храбър и апокрифите на богомилите. И още тогава избрала участта да бъде предавана от уста на уста и преписвана на свещи, преследвана, изгарена и постоянно възкръсваща, в словата на Паисий или в стиховете на Ботев. Но има един Яворов, продължил вечното в поезията на българите, традицията на перото и меча. Има една династия, династията на славейковците. Яворов и дядо Вазов, без Славейковците лекосов, класиката за да влязат, минали са по Раковска, Стефан Стамболов и Ранът, биш поет и биш апостол, без съсечен не случайно, тук на улица Раковска. Всеки интелигентен човек, казваше Бабел, трябва да прочете през живота си 8-10 книги. Кои точно? За да узнае това, трябва да прочете 15 000. 15 000 през един живот. А колко картини трябва да видиш, колко пиеси да изгледаш, колко концерта да чуеш, ако искаш да бъдеш художествено образован човек, както пишеше Маркс. Раковска е повече на тия, които нямат време да се заглеждат по новите марки коли, защото ги чакат чертежите, книгите, пациентите, зрителите. Раковска на тия, които си пият кафето на крак. Преди 100 години Шанзелизе си беше пак Шанзелизе. Преди 100 години, както свидетелства пътешественикът Каниц, Раковска беше една мръсна улица, осеяна с дупки, пълни скал.
И софиянецът по Раковска върви и си подсвирква. Няма нищо вечно, си мисли той. Всичко тече, всичко се промени. Всичко е движение. И една улица, най-софийската улица, му напомня винаги за простото чудо, в което текат дните му. Това просто чудо, наречено живот. Към история, към слава, към забрава и към пропаст, всички пътища минават, все по улица Раковска. И когато най-накрая понесете моите кости, моля ви на път към рая, нека мина по Раковска. Има